изпраща топката в наказателното поле. Там тя е изчистена в първия момент. След това Кочев играе много неточно. Локомотив обаче не се възползва от това, за да организира контратака. Сириняно отново изпраща топката към наказателното поле. Възможност за Витанов. Изстрел на Витанов и страхотно спасяване на Кирил Акалски. Много добър изстрел на Димитър Витанов, но Акалски се намеси по най-добрия начин. Може би Витанов имаше шанс в тази ситуация да нахлуе в наказателното поле. Ето, можеше да направи една-две крачки. Опита да стреля веднага. Затрудни вратаря. Сега пада Даниел. Удари 1-0 за Ботев Пловдив. Ботев Пловдив открива резултата в 86-та минута на двобоя. Невероятна радост по трибуните на стадион Христо Ботев. Ботев Пловдив е пред първата си победа срещу Локомотив Пловдив от 2006 година. Автор на попадението е Мануеле Морини. 86-та минута на двобоя. Ботев Пловдив побежда в дербито срещу Локомотив Пловдив с гола